ние сме в Европа и нашето място е там. Друг е въпрос е, че нашата история е доста така трудна, защото се обличаме в някакви посоки. Човек, докато е жив, винаги се надява. Правихме социализъм, комунизъм, не го виждам да се е получил. Еврозоната е нашето място, България. Ние сме в еврозоната от 2007 година. Няма как да не искаме, но трябваше, нали, референдум. Кой ни пита нас? Не съм обнадеждена поради съвсем обективните причини, заради, може би, в момента е най-неподходящия момент предвид ситуацията в цяла Европа. Това ми са ми притесненията, иначе не мисля, че някой нещо има против еврото като евро, а неподходящия момент. А и в крайна сметка обезличаването на лева, затриването на лева в рамките на един месец, не мисля, че това е най-доброто.